включили? Да. Брояче върви ли? В момента пътуваме за село Арда. Върви, да. Сега сме в Бяла река, Могилска Бяла река. Не искам пътя да ми хваща. Да. Пътя гледам. Няма жени да гледам. И как се казва сега? Бяла река. Могилска Бяла река. Не бе, така се казва. Аз съм израснал тука. Край по Могилица, знаеш, това си е към Могилица. Да бе, пак се към Могилица, обаче Бяла река Могилица. Дай спирка, дай още. Да, няма да спира. Значи тук е края на Могилица. Да. Вижда ли се го? Да, вижда се перфектно. Значи как ми въртеше там, нали, да ти си това да... Да. Може би. Сега ще покажа и дискотеката, къде преди имаше. Да, в началото на Арда. Ставаше много готина дискотека, но я затвориха заради побоища. Много побоища имаше. Ето го и село Арда вече. Да. Табелката за село Арда. Къде се включва? Не мога да изключва. Ето село Арда. И от доста време се караме да го пустим това сърце. Ха утре, ха други ден. Чакахме хубаво време. Искаме да бъде слънчево, за да се получат хубави снимки и клипа. И накрая имахме късмета и щастието да го посетим. Това вече е село Арда. Начало. Да. Клипа работи ли? Да. Това е дискотеката. Ето тук под пътя дискотеката беше. Дай се направо. Село Арда.
Римския мост. Черквата. Тази черква е много стара. На много години. Ние сега продължаваме нагоре. Да, нагоре. Ето, Римския мост. Черквата. Спирай за малко. Започнах клипчето, знаеш.